Преди малко четох една новина от Чешнегирово, приятели, Пловдивско, и ми се обърна стомаха. Един мръсен, вонящ, криминално проявен педофил започва да блудства с 7 годишно момиченце. 7 години, бе, изрод. Още си играе с плюшени мечета, още се бои от тъмното, а то гаден звяр я води в къща си. Дава и кинти, тя ги носи на майка си за ефтина ракия. И така 4 години. Гаври се с детето всеки ден. По 2 пъти на ден. Детето спи при него, живее там, а той много добре знае. Знае го перфектно, че тя е на 7, после на 8, после на 9. И съда решава. Няма насилие, съгласила се за пари. Абе, вие лудили сте, бе, гадни мръсни съдии. 7 годишно дете се съгласило. То още не знае как се пише секс, а вие му лепите съгласие. Да ви гнусните присъди. И сега шамарът, дето ме докара до инфаркт. Съдът в Асеновград му лепва 3 години. Условно, бе, приятели, с 4 години изпитателен срок. 7 месеца горкия бил в ареста. Приспават ги и този мръсник сега се разхожда на свобода. Свободен, бе, може утре да си вземе друго детенце. Докато момиченцето на 11 е в кризисен център. Съсипано завинаги, то си ближа раните и се смее на всички. Абе, какво е това правосъдие, бе? Това не е съд. Това е вертеп за педофили. За кражба на 50 лева затвор. За бой в кръчмата затвор. За кражба на кокошка затвор. А за да изнасилиш дете 4 години. Изпитателен срок. Аз съм бесен, приятел. Бесен съм до кръв. Не съм съгласен. Няма да бъда съгласен, докато съм жив. И ако, не дай си Боже, такъв мръсник посегне на моето дете или на детето на мой познат, близък, няма да викам полиция. Няма да търся съд. За какво, бе? За да го пуснат пак с условна и да си ходи. Не, бе, не. Аз ще се погрижа за него, както трябва. Без жал, без милост, без сълзи, защото такива животни не заслужават да ходят по същата земя като нас. Те заслужават само най-бавната, най-мъчителната. И не ми дрънкайте за закон. Човешки права. Човешки права за тия изродили, бе. А за децата ни, къде са техните права, бе, мръсници? Всеки месец нова новина. После условна, намалена, пуснат. И после се чуете защо педофилите се множат като хлебарки. Защото знаят, нищо няма да стане. Трябва да ги бесим публично. Трябва да ги кастрираме с ръждясъл нож. Трябва да ги горят на клада, за да видят всички. Посегнеш на дете, свършено е с теб завинаги. Яд ме до полуда, приятели. Яд ме за момиченцето. Яд ме за майка и пияница, дето продава детето си. Яд ме за съдиите. Дано децата ви да не преживеят това, което вие позволявате. Яд ме за всички нас, дето мълчим като страхливци. Хора, ако и вие сте бесни, крещете в коментарите. Пишете с главни букви. Кажете, че сте съгласни. Законът трябва да се променя веднага. Няма повече условни за блудство с деца. Няма повече милост към изроди. Поделяйте видеото навсякъде. Във Фейсбук, в групи, на приятели, да го видят колкото се може повече хора. Не мога да си намеря място от тях, приятели. Животът в България е един голям мръсен стрес. Ако не можете да търпите повече такъв цирк, абонирайте се за канала веднага. Натиснете камбанката, за да видят известията всеки път, когато кача ново видео и креща за такива работи. Лайкнете със все сила. Ако сте бесни като мен, дислайкнете. Ако сте от уния, дето защитават изроди, и пишете защо. Споделете, за да се чуе гласът ни. Благодаря, че издържахте до края. Пазете децата си и не мълчете. Довиждане!